Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared upon the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм Българ! Уважаеми зрители, след броени минути започва дългоочаквания мега супермастър финал по тенис! Супер! От 10 години го чакам този финал! Тихо, че ще се побъркам направо. Приблизително от 10 години очакваме този титански сблъсък между първата ракета на Несебър и последната ракета за всички времена. Кой ще победи в тази оспорвана среща, ще разберем съвсем скоро. Сега следва рутинната загрявка. Бекхенд стил Федерер, както и бекхенд стил Андрей Салбаков. Малко сутрешна гимнастика. Но какво се случва? Последната ракета като че ли получи някаква травма. Дали ще може да продължи или дългоочаквания мач ще бъде отложен, ще разберем след рекламите. Шоколади хруп-хруп. Старт! Българ, нещо ми подсказва, че днес тенис няма да има. Май! Почва май. Тихо. Драги зрители, след 7 минути реклама и 12 байпаса, лекарите установиха, че дългоочаквания матч се отлага. Всеки заложил на него може да си върне парите от най-близкия букмейкърски пункт. Поне ще си върнем парите от залога. Как? Ехо! Някой работи ли тука? Здравейте, господа! Ти не си ли водещият Билко Бибитков? Боже, как се радвам, като ме разпознаят. Ами как така? Хем си водещ, хем работиш тука. Ами ей така. Да си чул в България някой да работи само една работа. Кажете сега, ще залагате ли? Ами всъщност идваме да си вземем парите от тениса. Да си вземете парите? Един момент. Такси! Към Канада, карай! То с нещо много се забави, бе. Нормално. Ще взема да проверя какво става. Ще желаете ли нещо? Брей, той местенце е много яко. Само, че ми е чудно къде се е скрил Тос. Струва ми се, че е фейкал с кинтите. Извинете, може ли да заложа 20 лева на ураган Митево? Що да не може? Виж същия залог ли? Да. Българ, хрумна ми нещо. Той местенце може да се разработи много добре. Отново сме на дъската, където наблюдаваме ветското пало срещу Гари Каспаров и да видим сега. Браво, офицера овладя топката, подава към кон на G6, браво, овладява перфектно. Пешо, признавам та, направи от тази дупка райско кътче за комарджиите. Как? Възхищавам ти се много. Шефе, ракията свърши. Мазето има. И какво?
Мандибула. Драги читателю, ако четеш това, то значи си намерил дневника ми. Но от друга страна, ако не си го намерил, тогава няма смисъл от това изречение, тъй като няма как да четеш нещо, което не си намерил. А има и друго. Не винаги, щом четеш нещо, е задължително да си го намерил. В смисъл, че може да са ти го подарили или дали назаем. Абе, тази книга наистина ли започва така? Така. Името ми е Мандибула. Името ми е Мандибула. Като малък слушах много от дядо си историята за египетски